Здравейте, добър вечер на всички. Толкова съм, малко съм изморена, защото се подготвям за пътуване в България. Днеска търсих всички документи, които са ми необходими. Отделно отделих един ден на домакинските задължения, пране и така нататък, подреждане, защото много обичам да си организирам нещата, всичко да ми е подредено, тъй като да, плануването и организирането на нещата са ми много важни. И всъщност, докато си подреждате в къщи, вие може да си нареждате неща и планове също в вашата глава. Може да е много зареждащо, много отпускащо. Всички домашни задължения могат да ви се похвалят, че си ги правя с удоволствие. Даже си вкарвам разни магически, вълшебнически практики, като от сорта, нали, като мия чените, измивам някакви негативни там, ако имам емоции през деня, или нещо смешно, така че да си подигам настроението, ами да не ми е тежко да си правя всичките задължения. Но съм много горда, че в крайна сметка всичко влезе в ред. Не само в къщи, но и в моите планове всичко е подредено. И така нещата върват по план, но се оказа, че работата върху няколко проекта едновременно е доста изтощително, тъй като имах и работа по моите пътувания, която трябваше да свърша отделно и с бижутата ми, но все пак хубавото нещо е, че мога да ги съчетавам нещата и въпреки всичко много се наслаждавам на процеса. Това е много важно. Всичко, което го правите, да го правите от сърце, с удоволствие, да ви зарежда и така физически единствено малко се чувствам изморена, но психически, душевно, емоционално се чувствам много добре. Така ще се чувствате и вие, когато си планувате, организирате добре нещата и разчиствате всички негативи от вкъщи и всички ненужни неща, предмети включително, хора включително, всичко, абсолютно всичко ненужно, което ви взима енергията, защото вие обгрижвате абсолютно всичко. Би било цветя, картини, снимки и така нататък. Ако нещо не го употребявате повече от 6 месеца, директно просто го се отървавите бързо от него. И приятна вечер и нямам търпение да се видя с всички, които ще се видим в България. Също така и програмата ми е пълна и да отпразнуваме пролетното парти на 12 април. И изобщо и срещата ни с моите колеги в срещата ни с констелациите също много е вълнуващо и с други клиенти. И така, ако желаете, запишете консултация. В момента имам само място за май месец, тъй като април е доста интензивен, но това е хубаво и пожелавам ви една прекрасна вечер и до скоро!